Здравейте! Казвам се Вилиана Рангелова, персонаж и войсовър артист. По професия съм журналист, като започнах кариерата си в Българското национално радио като репортер. После бях редактор в редица онлайн издания и озвучавах видеята в платформите. Понастоящем работя по международни проекти в ICT компания с чуждестранни клиенти основно. Тренирала съм народни танци, тайкондо, много обичам камерата, участвала съм в български и международни реклами и се надявам това да продължи.